потребител на YouTube. Сега снимам тук клип на CS. С мравунчо. Мравунчо си ти. Мравунчо, Валентин Ленко. Ти пусна ли? Да, снима. Батка, има много хора. Как ще го намаля, ти може да ме чуеш силно. Глей. Той силно ли чуеш? Не. Глей го то знаеш, След като няма на нас с Никола Рачев, извинете за лага. Ти към кого си, бе? Очаквайте клип на Майнкрафт. Утре или пък после. Аз да пиша Мравунчо, къде си? Да, пише съм Мравунчо. И да, бе. У нашата аз съм тунела наша, ето. Ай, тръгвай. Тя ще стрел на два пъти. Стига си стреляла, бе. Да видиш ти сама си. Хора, втори са картина, като съм много долу седмица. Табелки. What? Бумнаги, бум го. Гръмнаха. Паше, тук един да стреля. Бягай! Къде си, бе, Мравунчо? Абе, входто. Не знам, има някакъв в нашата база. Няма чакала. Why? Те да ме не стосме. Так! Хора, гледа, ти си оклепва този Васко, какъв е хак. Васето ли? Глей, то сме гръмна с граната. У нашата кула. У нашата кола ли, бе? Айде право на тактика, те ще гръмни. Аз го убивам. Обаче не съм стигнал с името ми Мравунчо. Аз ще си къде мамите. Охо, аз съм килър, човек. Про килър. Оф. Ей сега да взема АВП-то път. Аз съм тяхната кула. Това тя ме 1391. Нет, не може да го кикна. Кикал! За какво ли ще я тръгвам? Аз смених клавиатурата, то знаеш? Да! И кога си сменил клавиатурата? Не клавиатурата, а батериите обърках. Ти къде си, бе? Мисля да хода от тяхната кола. Про? Сега ще съм спукал фенер. То първи. Охоуч. Къде си? От тяхната. Ей, гръмна ме. Таман гърма един и он няма гърми други. Айде сега тук пред цак хора. Ей, то па никой няма зад стъклото. Аз съм очаквам. Как ще ме отиде от стълбата? Къде си, ако? От тяхната. Те малко леко, по-леко е малкия. Мравунчо, аз съм след тебе. Окей. Ей! Тиха ли са? О, аз ще ги бангам с той. Ти къде? Аз ли? На Левски, що? Ама къде си,
У България. Що е? Къде човек? То само магами да и бакларка ми. Къде си, бе? Аз съм нашия тунел. Окей, чакай ма там. В ко ще чакам? Къде си сега? Над главата си? И... Ко беше той? Ето и сега ще го видиш на той. Да ти появи. Значи, аз се стреля и ти ще го видиш. Ко, ей, се баш ти пати. What? Охо, направо го разпърцах. Да, човек. Ей, Аз съм стреля, бе. ей, най-накрая. Гледай го този скваркли, къв е, ще му и битката майна. Майка му ще и бър. Има някакъв начин, по него ще го бързо. Качи се горе. Няма никакъв нашето него. Оу! Влезте околата. First flight нига. Гледай. Бах ти ламера. Ламер. Нека тега натиска много пъти да може да гледа. Сад! Сад, човек! Пълен сад! О, втори съм. Аз обичая да съм сама. Къщи. Влез към мене. О, не мога. И сега потребителя на YouTube, гледайте сега как мажа Валентин Еленков, мравунчето, терористът, мистът, направо го разпистах. Видяхте ли го какъв е луд? Не ме видя. Видите ли го? Аз съм зад него, той е пред мене. Ето към съм малко да го изчакала, чай, че не ми се чака. Тук. Направо го ибах майката, кого ви кая. Излиза на 16 живот и го пръскат. Мавунчинг, къде си, бе? Хари, бе, мравуник, мравчо. Кой си да? Тебе не играш, тук ли става? Майко, аз направо я разпърцах, бе. Направо я разбангах. Бах ти бангайте. Нали? Ай, лао нашата ба. Добре, бе, бангавите. Ти ко отворен? На отворен ли ще му се правиш? Фейс, кама, фейс. Дръж го, ей, нашия, дръж го! Да го изядем, давай! Яш го, яш го! Практик ли пулпурек? О, не съм супер. И като ти си коле, сега ли искаш да те изнеса, е сега? Мравунчето си отива. Някой ви говоря, мравунчето вече не съществува. Виждали, приятели? Аз се спрях по пивахти, българче като гледаш, аз сега си излезат. Мравунчето са садна. Кой горе, и мисля тук да превключвам с клипа. Абонирайте се, оценявайте, коментирайте и чао!